Cum stă neamă, maică? Că destiu e slădurii, că destiu e maică. A ve, dar răscăză tu că unea din mi pișe un omce, от България, разбира се. И вика ми, таче, тука много нашумяло, инфлация в България, знаеш за какво става дума, винаги сме в криза. Викам, в криза са бедни хора, бе, майка, богатите хора винаги са добре. И той вика, чуда се, братле, е тук е мини спестени 2000 лева, какво да ги правя, брат. И искам да си купувам златна гривна, синджирче. И аз, братче, се смея, викам, какви синджирчета, какви гривни, какви пръстени, бе, майка. Много от вас няма да прочитат, много от вас не знаят, но аз ще ви кажа, защото аз обичам статистиката като един математик толкова години. Мога да ви кажа, че последните 10 години средно стоковата борса връща на хората 12% от инвестицията. Златото 3% и 60%. Последните 20 години, братче, 12%. Абе майка, аз тази сутрин, докато бях във фитнеса, купях контракт на BBBY. Защото в момента вие ако не правите пари, вие спите, бе, хора. На този контракт имам още 4 дена, акцията ако се начина на $12, бум, пак ще направя 1000 дарки. До сега пак няма да говоря за тази. Отидете там, купуете си синджирчета, гривни, обици, пръстенчета, мръстенчета и после вече говорете. Но аз, като човек, който е в кухнята, човек, който се занимава с тези неща, човек, който ви обяснява всеки божи ден, човек, който всеки ден мотивира, човек, който всеки ден е позитивен, и ви говори, между другото, тук зад мене, ето в тази сграда, не знам дали я виждате, живее приятел, който има над 350 милиона инвестирани в NFT. О, ми тъче, как така? Ей така, майка, ей така, защото ние не се интересуваме къде се е обърнал камион с домати, с краставици, с такива простоти. Нас не интересуват политиците, кой е какво откраднал, кой е взел апартаменти без пари, кой за кой се гласува. Нас тия неща не на засягат. Но за всички вас, които в момента гледате и се чудите какво идва, аз ще ви кажа, майка, подготовката винаги е ключа към успеха. Но много хора, братче, не се подготвят и изведнъж като дойде тук, като дойде една мъгла, майка, като дойде една буря, братче, и почват да треперят. Викат, мамо, стара, той не го очаквах, ми. Ма какво не го очаквах ти, бе? Аз ви го говоря от години, бе, майка. Сега в момента какво става? В Англия, майка, там е невероятна инфлация, невероятен проблем. Германците вече разработиха проект, в който ще помагат на хората, ще им дават на семейство, ще да дават по 300, по 500 евро, защото инфлацията ще стане двойно число, не е примерно да е 7-8%, двойно число, 15-20%, над 1000% увеличение на гъста, майка, и германците вече са готови. Уля-ля! Тук е някаква пчела, какво фръкна. Ама германците са готови. И викам, брат, че аз да видам, викам да питам моите хора, че всички видеа, всички това гледате, брат, че хиляди, стотици, хиляди, милиони гледате моите видеа. Викам, мамо деба, викам, българята подготвили ли са, бе? Какво подготвиха за вас, вашите политици? Вие подготвени ли сте? Всеки щял да оправя България. Много ръгът, ми та че ела България, оправи България. Аз България не мога да оправя, майка. Аз мога да оправя хората, които имат такъв главата. Хората, които мислят, хората, които искат да знаят. Аз тези хора мога да оправя. България аз сега да оправя. Ма вие всички ти оправяте България, всички ти го оправяте. Обаче, сутрин като станете, искам върху пи вас да се оправите. Не да ми фаните телефоните, да ми гледате, къде е станало катастрофа, кой бил вкарал затвора, кой се наплюл, кой това, защото вас ме интересува това. Интригата и простотията. Ма това е направено за бедни хора, бе. И после ти не се чудиш, че телефонът ти е за тия неща. Защото Google, обаче, алгоритъм, като те види, че гледаш 2-3 пъти такива негативни неща, той ти праща, той те бомбардира с негативни. При мен, що няма такива неща? Що няма? За мен, що е за примерно къщи, Малибу, 7 милиона, ваканции в Майами. Защо е за мен тия неща? Защото знаят, че аз ги купувам. Аз ги търся тия неща, нали така? Точно така. И сега, ако не си вярвате на едно такова мизерно българче, милионерче, да ви кажа, милиардерчета какво правят, бе, момчета? Момчета и момичета, бе. Андро Хоровец, бе. 4 трилиона. Чакай са. 4 милиарда. Точка. 4,3 милиарда. Обърках цифрите на английски, на български. Милиарди, милиони, биляни. Така. 4,3 милиарда. Човекът е отделил само за инвестиции в Web3. Абе, ми таче,
Ние, братле, не знаем как да си отворим имейла още, братле, ти ми говориш за Web3. Ние сме в минус Web1, бе, брат. Така, хора, това, което в момента става, е революция. Революция, която стана с интернета, с големите компании, с всички компании, където им казвахте, то било измама. Тесла било измама. Google било измама. Amazon било измама. Amazon 15 години направиха 1 лев, братче. Горкия Джеф Безос всеки ден с бастуна ходи и са мори за милиони. Но дойде момента, когато във всеки един бизнес, вече тогава печалбата идва. Но трябва време. Аз ви казах, много от вас няма да успеят живота, защото мислите като калинки. Като калинки и като катеричка. На една катеричка искам, като отидете, като я видите в гората, да й дарите едно орехче, да видите какво прави. Само за това мисли. До нея може да има братче, може да има сладкиши, може да има кашу, машу, фластъци. Няма, да, няма, само. Тя, каквото вземе това, това мисли. Айде, приятели, ще ви оставям. Така, гответе са, е сега Китай съм ви казал, Китай, голяма грешка тези китайци направиха. Голяма грешка, хората инвестират в апартаменти в градове, където тези градове още не са ги починали да ги строят, няма и да ги направят, защото компанията се оценява в момента на една, копейка от Китай. Копейка, майка! Айде, оставям ва. Днеска съм ви пустил полезна информация, влезте, прочетете, само за умните хора, продължавайте напред. И молете се Bed Bath & Beyond да стане на $12 в следващите 4 дена, защото да ударим 150%. А за всички други, които искат да си купуват пръстенчета, сендирчета, отидете на пазара, майка, продайте краставици и домати, защото там печалбата е по-голяма. Айде, майка!